Много се грижат за тялото си някои хора там. Сега ще видим кои са те. Сред тях трябва да е Румен Бахов, който с това включване ще ни каже как да държим форма през лятото и как да привлечем децата към спорта, защото имат повече време през лятото. Румен е обаче си с риза. Така не се спортува, само искам да ти кажа. Ади, здравей, здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова. Да, аз съм с риза. Мария, която е госпожа Самаринчешка, по-точно до мен по Бански, и световно известния бодибилдър, шоумен, човека, който иска да накара българите да спортуват и да изглеждат добре, Кирил Вълчев, Киро Скалата. Господин добро Скала, здравейте! Добро утро, дами и господа, зрители! Все така в добра форма! Все така в добра форма за вдъхновение на най-младите. Ето го и Митко. Митко, моля те в началото, покажи тези плочки. Господи, аз съм депресиран от рано сутринта, защото Митко за една година е постигнал тези резултати. Иначе ние сме тук с всички тези симпатични млади хора и с господин Киро Скалата, за да покажем, що е то стрит фитнес и за покажем, че всъщност остава един месец, през който бихме могли да влезем във форма, защото октомври е месеца за морето. Ами, не точно октомври, обаче за един месец наистина може да направите добра промяна във вашето тяло. Искам да ви покажа една елементарна програма, която правихме във времето на социализма. Да започваме. Така. Къде е големия Митко, Митко? Така, сега големия Митко... Ще демонстрирам. Да. Набиране. Набирането е основно упражнение Митко за гръбните мускули. Давай да покажеш. Митко. То е надежда на уличния фитнес. Упражнението, давай, дишай правилно само. Значи целта на това упражнение е да натоварите гръбните мускули, които създават тази V-образна форма или по-накратко наречени перки. Ако нямате сила да се набирате, то вашия партньор или приятелка може да ви помагат, давай, да ви помагат, за да направите десетина повторения. С двете ръце да ви подбутват. Полека-лека, като свикнете с това движение, със сигурност ще може да почнете да набирате поне веднъж, после втори път, после трети и така до 10. И когато отидете на морския бряг, разбира се, да... И като отидете на морския бряг, ще изглежда гърба ви ето така, виж. Като на Киро Скалата гърба. Сега, моя гръб не изглежда като на Киро Скалата за сега. Да. За сега не изглеждам като Киро Скалата, но само след месец с помощта на госпожа Самаринчешка, да, която ми обеща, уважаеми зрители, да бъде мой персонален треньор през месец август, когато аз ще бъда на работа, но в началото на октомври отивам на море. Ами, господин Скала... Продължаваме нататъка. И така, ще правим гръдни мускули, другите много важни мускули за торса. И Петко ще покажеш на успоредката, давай да седна. Сега Петко се качва на успоредката. Моля ви да побързаме, защото, както и господин Скалата знае, телевизионното време е скъпо. Веднага след набирането правиме кофички. В времето на социализма имаше катерушки, там правихме кофички. Сега има такива модерни установки. Ако не можете да правите кофички, вашият приятел и партньор ще ви помага отзад, както аз помагам, докато почнете от първото, второто и третото повторение без тренировачен партньор. Така, моля ви да извикаме господин Самаринчешка, понеже времето ни притиска. Извинявам се, че съм толкова, да. Господин Самаринчешка, добро утро още веднъж. Помахайте на нашата камера, да. Сега, елементарно упражнение, което може да вкара дамите във форма за морето. Може да го правите и вкъщи. Опитвам се и аз да бъда полезен като информация, да. Моля ви, вие да коментирате. Така, клякането е основно натоварване за бедрото и за седалищните мускули. В същото време, коремните мускули добре стягат цялото тяло, състегнати в тази позиция. Направи сега и голямото клякане с широки бедра. Да, голямо клякане. Да, това е широко клякане всъщност, което седалищните мускули се натоварят още по-добре, удрязаната част на бедрото и предната част на бедрото. И може да се прави вкъщи в хола. Разбира се, но ако го правите тук навън, в супер серия ще добиете максимален ефект. И да отиваме при малкия Митко. Малкия Митко, моля те, малкия Митко, да. Малък Митко, покажи, малък Митко, на колко са години? На 12. Митко, малкият Митко е само на 12 години, но вече изглежда като популярен холивудски актьор. Митко, наистина ти се възхищавам. Господин Скала? Дай сега. Дай се, пащате се, ако нямате такова съоръжение, то може на обикновен лоз и повдигате краката, окей? Okay? При това упражнение, ако нямате възможност да издържите краката си изправени, ги сгъвате, сбънзгани, така мите, изгъвате така. Докато станете добри и силни, за да може да правите като Митко, изпъни сега, приятелю. Така и задръж. Ето това се казва ъгъл. Имаме ли друг, когото да покажем? Разбира се, продължаваме с още едно упражнение. Добре, обаче моля ви бързо, защото наистина имаме само малко време. Аз искам да обясня, че Кирил Вълчев, Киро Скалата, си е поставил за цяло през това лято да увлече възможно повече хора, които да започнат да тренират на улицата, в къщи, в парка. Да. Вижте тези топки, това се казва бицепс. Това е малък, но много атрактивен мускул. Бицепс означава до глав мишечен мускул. Което се постига обаче с тренировки. Разбира се, и с добра диета. И накрая да направим нещо за атракция, което... Да, да, моля ви, бързо, да. Да направим малко лицеви опори. Моля ви, много бързо, защото искам да кажа, че
събота и неделя. Да. Всичко това, което показваме в момента с помощта на Киросколата, да. Господи си Мариничешка, настанявайте се някъде, където ви е удобно. Качете се отгоре. Айде, давай, айде цялата група. Вие с пляскане, аз с дамата. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и последно 10. И така, да направя покана. Така, и поканата ви. И така, дами и господа, утре в 4 часа аз, Кирил Вълчев, Скалата, тези красиви момчета и великия олимпийски шампион Йордан Йовчев ви очакваме тук на парка в Санкт-Петербург, в град Пловдив, за да тренираме заедно състезание за кофички и набирания. Подготвил съм много предметни награди. Очакваме ви в шоуто «Фитнес Мани, крале на силата». Благодаря ви, много, много мотивиращо. Затова сега се разделяме веднага и бързо, защото с госпожица Маричешка имаме час в фитнеса.